Здравейте, хора! Днес ще ви покажа как да си направите желе. Така, аз ще използвам сега нещо, в което да разбъркваме. Нещо, с което да разбъркваме. Аз мисля, ще разбъркаме в това. Така, лепило. Аз няма да използвам и трите, аз ще използвам това, че отворим вече. Чакай малко. Не знам дали има нещо, но ще си искам. И естествено боички и борекса. Сега ще го взема. Така, хора, тук е борекса. Ето ги кърпичките. Аз ще си изтия, че пипах борекс. Така. Ето за кърпичка как изглежда. Така. И нещо ще омажа или така. И да започваме. Аз ще сипа лепилото и ще се върна. Така, хора, изсипах лепилото, не съм го изсипал цялото. Сега ще разбираме. Не трябва и вода, ще взема и ще се върна. Не ме лежи просто опасен. Така, хора, ще сложим малко водица. Така. И как ще разбираме. Така ли това ключи до готора? Да. Стара беги, ма. Така, моето стана добре някакво. Сега ще прибавя и боичка. Тази мисля да прибавя. Или поне сега се измий. Ще си пипала борекс с тази киселина, която може да ти изгори ръцете. Така, хора. Сапон ли бе, Алекс? Ако искаш. Ето сапон си мине. Просто така. Дезинфекция. Майката аз трябва да ни кърпи да... Така, хора. Прибавих боичката и ще се върна като разбъркам. Така, хора, върнах се, направих го и сега е време да сложим борекс. Чакай, аз да потуши тук малко. Така, и сега ще сложим борекс. Малко по малко, че. Опа. Две лъжичка ще сложим. Те моите са много малко. Така, и сега ще разбъркаме. И моите вече се получава ето. Ама трябва още. Така. Не ми е добър хора активатора и ще се върна като стане живе. Така, аз се върнах, пречиствам телефона. Сега ще го Мама, че да видите желето. Коричка и малко. Така, Виж, това да не е треска, бе. сега ще видите желенцето. Виж, кой е това? Чакай, още малко да намеря. Така, сега ще видите желето от близко. Пипал ли си дървета или не? Откъде? Иска ли да се задължи? Така, сега ще го Не, бе, нищо бе, нема. Кожичка. Кожа, мата. Кожа е. Да. Защо ме откъсва? Па, защото да видим дали е треска и ти го откъснах. Кожа е. Па ти обичаш. Така, хора, желето. Чао, ще ме викне кога.